Behind it is a more transparent ring of corporate sales. Established names from the military-industrial complex and the energy branch from Europe, North America, Southeast Asia, and New Zealand stand proud behind the Pala River brand. The target group for recruiting personnel are mainly ex-military, with combat experience from GWOT and the Balkans. Да. Добре, значи сега няма вкараме вехикулите, така ли? Няма как да ги вкараме, трябва да ходим да ги лекуваме. Добре, хайде да действаме. Hello. Hello. Sharpshooter, Pale River Security Command. Искаме да говорим. Искаме да говорим, да. Замири! Замири! Я! No for now. Interest in speaking. Добър вечер. Здравей. Sharpshooter, Pale River Security офицер. Филм Макракен. Алхамдулила. На Drill Beat Corp, но подизпълнител на Shell в района. Защото бихме ли могли да влезем малко на по-силно? Да говорим. Искаме да поговорим. Добре. Но без оръжие, това е дом, тук не е застроено. Осигуряване. Пълнител. Пълнител. Периметър. Другите периметър. Сейф. Здравей! Sharpshooter, Pale River Security, старши офицер. Искаме да изтъргуваме нещо. Имаме за към момента нужда от бензин и малко информация. Но като начало информацията ни е малко по-важна. Можем нещо да бъдем полезни, това ми е главният въпрос. Питат дали могат да бъдат полезни. Трябва да бъдат картографирани едни зони. В района трябва да бъдат намерени вишките от стари рафинерии. Тоест, съответно ни трябват координатите, къде се намират старите рафинерии от преди военния конфликт. Приблизително? Не знаете. Не знаем къде се намират, трябва да бъдат картографирани. Разбрано. Поне две от рафинериите. Малко повече информация какво търсим, ще се постараме да получите. Високи кули, сондажни,
представляват, буквално приличат на метални скелета. Добре. Ако се върнем и вие все пак имате някаква информация, готови ли сте и да изтъргуваме и да размениме? Ние ви даваме с скелетата, които търсите, вие ни дадете информация за врага. Добре, ако дойде някой, въпреки че пак казвам, до сега си беше тихо и спокойно. Ние нарушихме спокойствието. Има ли сделка да напуснем мирно и спокойно? Имахте сделка, вие може да напуснете. Казвам, когато дойде Беше ми драго. информацията, че кмета очаква и почерка. Праведимо, че има. Залагам си репутацията. Казвам, че няма да ти даде. Май не ми се зарадва. Добре. Кога ще дойдат тия богати и армии, които ме обещават толкова време? Те ще ни подлъкят, ако разберат за нещо, ако разберат за ти. Поеме задачата да помогнем с каквото можем, отправяме се към това, което ни дадохте като задача. Шелкото дойдохме, започнахме да работим, дойдохме вътре. Не искат. Маркири. Пътя Аля. зад хълма, Хълм. надясно. Вишка. Вишка. Не мога да се ориентирам. Казва, че не мога да се ориентира на картата. Казвам. Къде сме в момента? Пита къде сме в момента. Кажи му, че сме южно от селото Намираме се южно от селото. и по главния път, който се качва на върха. По главния път, който се качва. Кажи му, изчакай малко. Извадихме ли ги? Извадихме ли ги? Трети фенер. Виждате ли още някой? Извади го! Извадене, извадене. Давайте към зоната, към зоната, към зоната. Вървете към зоната. Всички към зоната, към зоната. Давайте към зоната. Тук ляво, ляво, ето където е червената светлина. Давай, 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 давай. Sharp на HQ, как ме чувате? Sharp на HQ, чувате ли ме? Държиме зоната, държиме зоната, държиме зоната, по-далечната. Южна точка, повтарям, и държиме южна точка. Колко време трябва да задържиме? Потвърдете. До 4 часа, потвърдете, до 4 часа. Потвърдено. Задържаме точката до 40. Потвърждавам, работим. Прието, разбрано. Шарп край.
бе? Спири го. Брат, давай да ползваме колата като прикритие. Трябва ни. Не мога минеме. Идва! Дясно, дясно! Дясно е! Ходи ляво, гледай! Гледай ляво! Прибери. Сега ще ги видим и ние отгоре. Дрон инбаунд. Противник. Противник. Да, има човек. Ето го. Дрона е точно над човека, Дрона е точно над него, в средата на поляната е. Заставам над него, кажете му заставам над него. Над него. Ами дай го измисля, ето. Над него е. Бачев, дрона е точно над човека. Той дрона, идват още хора. Ударен е. Този на поляната е ударен, повтарям, този е ударен. Продължавам нагоре. Пишем. Минавам над пътя да видя. Пътят изглежда чист. Да, трябва да съм професионал. Хайде, че побързате нагоре. Стига се моят имаме мисия. Направо освен на бараж да им влезем и всичко по красти на автомат и това е. Това е единия вариант. Другия вариант дълъг заход. Там е по-отворено, обаче че ни видят отдалече, ние не ги виждаме краси. Аз. Да, добра идея.
Верно, никой не остана на пътя. Ойген, върни се на пътя и гледай. Гледай да не ни заобиколят. Идват от буксите! Трима! Скарида фронтално пред тебе, фронтално 12 часа. Точно над него съм, с дрона, точно над него. Дай го видиш точно. Чакай малко. Ти ме пази. Скарида, дрона е точно над целта. Дрона е над целта, Скарида. В борчето, вътре в борчето. Виж, където е дрона, под дрона се намира целта в бора. Направи ли се периметър около селото? Направи ли се периметър около селото, на входа на селото? Като цяло пътят до селото е чист. Връщам дрона. Нямам флайт тайм повече. Това беше, благодаря. Празен. Чисто ли е? Мирански, само виж, горе покрива. Да седим. Внимавай с покрива, тук пред нас. На покрива имаш хора. Видяхме глави там. Храстите ляво дясно. Брат, там ще го паш тук. Не са ролките. Там спушите отгоре. Аз говоря. Салам алейкум! Дошли сме да преговаряме. Искаме да си отвориме втора кола. Носиме ви пари. Имаме голяма сума. Колко голяма? Алейкум асалам. Брой. Имаме и още, ако трябва. Трябва.
Трябва! Хънтър! Яла! Закръгляме ги на две. Закръгляме ги на 2. 2500, добре. Нямаме 2500. Аз говоря. Няма. Те не те разбират. Няма. Те предлагат 3500 кола. Дайте 500 кола, може да закръглим на 4. Може да закръглим на 7. Това не може да се пазара. Значи последно 7. Колко? Дай да видим колко има. Чакай, колко пари са? 8. Дал съм ми 1,6. Дай Кой е дал 1,6? Кой е дал 1,6? Къде има 1,6? Без такива! Аз лично ги предадох на твоя човек. Лично съм ги дал на твой човек, на твой. Давай каквото има, всичко. Трябва ни колата. Не иска 3 кола. Иска 3 кола. 3 има кола. Давай, каквото имаме. Давай всичко, каквото имаме. Давайте им всичко. Уреди кола до 30 минути. До 30 минути. Уредеш да ни кола до 30 минути, ако им дадем. Аз дойда лично докарам аз кола. Колко ще трябва? Аз лично докарам аз кола. Още към... Чакай звънне, консултира с коза. Чакай да се консултира с коза, не с жена. Жена. Той каза, аз разбрах коза. Може ли да продаваме за вторични суровини? Само реплики и жилетки. Това му кажи на то. Бате, само ще му прочеш по вината. Прочети му по цената. Цигането! Джипси! Джипси. Аха. Той е наши. Добре. Харесаха те. Наш човек малко свали. Колко имат те? Който на Кереботина най-така в Марокко. Свалих 2,2. Може да 2,2 донесе вас. Дайте още 200. Донесе вас, аз дойде с вас, докара кола до ваша база. Докара сега. За още 200. Още 200 аз докара вас кола. Само за цигането да За остане. цигането специално. Смия калифа. 200. Още едно. Дайте още 100. Майка и баща цигани. Майка и баща. Добре, Има сделка. И жена му е сестра. Аз отида. Защо не е коза? А сестра. Сестра, коза, жена. Имаш коза, сестра, жена. Даваме. Който на Кереботина най-така в Марокко. Има братовчет в Афганистан, превеждам. След изтегляне, американците има МРАП. Американците имат МРАП след изтегляне. Аз докара вас брониран МРАП. Ще ни докара МРАП брониран. Лейбала пише Орловци. Добре. Докара вас МРАП. Алла. Може да ни извади доста бензин, има кладенец. То се оказа голем тарикат, бе. Бах ти. То не аз мой шеф, аз работя мой шеф, но мой шеф много добър. Добре. Той е много... Скари да слушам, точно се качвам в момента в колата. Тука надолу. Имаме право да го направим в момента това. Ай! Стараме. Вървим много добре към момента. Аз вече докарал вас. МРАП тук е един паркиран. Вие види него, той е супер брониран, супер модерен, последен писа по-тестовози. Има ли шофьор за него? Има шофьор за него. Даже може шофьор дойде, даже може да направи тест драйв до селото, ама шофьор върне мене. Това нещо преспокойно, 5 гранатомета, бао, няма проблеми, ви прибира. Ваш инженер, резачки, цак, после 4 пъти може да бъде ударен. Когато това свърши се, ви обади се, плати и докара нов, няма проблеми, заменяме. Даже ви може да преговори с мой шеф за страховка. Добре. От него 5 пъти ни докара. Машала. Иншалла. Въпки за това. Тогава леталата си не върни. Добре. Mission accomplished. Good Mission complete.
продължава бизнеса в региона и ще имаме среща на високо ниво заедно с други. Така. Най-вероятно след час ще влезем в някакъв тип ceasefire. След час ще ни бъде първия разговор по телефона, в който ще започнем да коментираме какви ще са условията за това да се видим на високо ниво. Има една предварителна среща в Ал-Куфра, на която ще изпратим по-оперативни хора, а не главнокомандване, която ще бъде между 11 и 11:30 и след това от 12 до 12:45 ще има среща на високо ниво в Ал-Куфра, в която ще бъдем аз, Мето и някакви други хора, които ще преговаряме за по-случно. Добре. In the meantime, Важното е, за тази среща, половин час преди и след не трябва да има огън. Да, няма огън преди и след. добре, и всъщност от мен искате сега да фанаме някой да го разпитаме. Какъв има обжектик? Добре, лова сега ТВ-то. И започвам да върша. Имаме всичко на разположение. Да. Всичко ни е дадено на разположение. На този етап имаме всичко. Когато сте на преговорите за среща, най-вероятно ще ни кажат без вейкъри, защото те няма. Добре. Нашите са. Момци, разбрахте ли ни мисията? Знаете, хващате с пленници и ги разпитват. Ние отиваме правим мизери. Какво фанеме, това е? Айде! Стой! Дръж се! Ударен! Хит! Са разположили в двора на селото, са разположили в храстите с уреди и са взели бойни позиции. Колко човека, знаеш? Само като почне премирите ще разумени С? 8 има още. Добре, окей. Добре. Да попоем с 20. Окей, да покончи всички. Добре. Да, това са ни водите тук. Чакай, стой! Ставам и завъртам. Захождам! Чисто! Влизам. Чисто. Врата, проверка. Държа, давай. Вратата, вижте вратата. Давай. Тук е чисто. Дайте ви горните етажи. Давайте, държа. Стълби, ляво нагоре стълби.
давай, каквото е такова. Какво има, някакъв се закотвил долу ли? Да, мама. Дайте направо, ще влезем сам. Тебе, Вълчев, дай ще хода, ще ги спомпам. Момчета, лопата имате ли, за да мога да ви такова какво? Пистолета. Дал съм го. Дърводелец, позната ли имате? Влизам! 4 стайци ли? Нямате ли? Влизай. Чисто! Ударен! Медик! Медик! Димитровка, да, сега има жутко тази, да. А имаме ли още работа, са тук или? Режи. Да го режа? Режи, те не ми трябва. Пичове, тук е нашия, не трябва да го освобождаваме! Миро! Ела! Дърпай вратата. На 3 отварям. 1, 2, 3. Чисто. Спирате стили, бе, братле. Кажи го зад право. Филма Кракен. И на мен е приятно. Здравей. Рано сте. Хайде, трябва да го екстрактаме. Имаме ли вече радио? Моите са леки, че онова твоето един път изпушиха една и си намразих живота. Баде 10. Банки! Ха, ясно. Екстракцион! Пази се! О! Ясно! Дръж се! Чисто! Чисто! Чакай! Чисто, чисто! Абсолютно чисто! Няма следване.